Здравейте, аз съм Ратишките и снимам този клип вече за трети път. За жалост. Понеже много прецаквам нещо, винаги вместо бутона за пауза натискам бутона за край. И ние играем в Ghost Minecraft. Това е първият епизод на Ghost Survival. И надявам се да ви хареса. Ние сме развити сме, но да, не чак толкова много. Има и по-опит от нас. Аз имам към 20 000, той има към 0 пари. Не знам защо. Аз съм бедняка. Да. Аз се качих върху спална сега. Си продам. Там пуснах един търг за 2 голден ябълки. Някакъв нададе $1, 10$, 11$, $100, $101, 200. $500. 501. 560. Аз съм номер след тебе. Номер 1 ли си? Да. 560. Повече няма да. 560. Добре, това се струваше. Ама баха хубави пари. Веднъж продахме една глава. Я, може би 561? Не, 560. Добре, вече имам 20 157. Аз съм на търга, номер... Сравнение 15 голден ябълки лут. Нека ще не да. О, вижте какъв става. Само две! 100. Аз ще надам 100. 200! Оха. Моите се продадат по-скъпо май. Както гледам. Браво! 500. 500. И от същия човек, който не даде 560. Чакай. Моите продадат по-скъпо. Някой ни огрифал пред къщата. Но не ми пука. Който може да дойде, мисля, че да се казва Team Home 1. Да, Team Home 1 се казва. Може да напишете RSTP Team Home 1. Направихме си една стена, колкото да не влизат хора, но аз съм отворил вратите. И за 500 ги купих. 2 голден ябълки ги продавах за 560, 15 ги продавах за 500. Направо. Сега да някой да надава на $1. Различките Да. телепортни са, ще да се качи. Тъпа с $5, юху! Виж, Къде си бе? спална. С ендър перла. Да. Юху! Добре, вършва с хома. Добре, $5 ще спечеля това, никак не се струваше, ама... Аз пиша бит, нищо не става. $6, юху! Това се струваше. О, $7. Дай ще играем. Дай 100! $8! Дай последната секунда бит. Ще играем, ще играем. 3, 2, 1, бит! Не забравяй да пишеш бит. Не писам бит. Дай $10. Отиди си, един стак си отиди. Какво е един стак? Един стак Blaze Powder. Там. Ега. Понеже... Трябва да направя една селфичка. Да им покажа ли тайната ни база? Да, кажи. Ние вече си я показа. Другата ли? Не.
Аз си... Понеже за втори път снимам този клип, или трети там. Ето това е тайната ни база до дивана. Изглежда много яко, на мен много ми хареса. Докато втори светлава това няма да се отвори, ще да ни напомня да затваряме портата. Е, тя се махна. И да, не е най-хубавата тайна база. Сега Направя се носи. ще отворя портата. Защо има зомби? Арам... Да бидвам ли? Няма бидвам. Стоп. Така. Това беше тайната ни база. Сега ще отида във втората тайна база, която вече не мога да ви я покажа, защото е топ секретна. И сега след малко ще върна. Сега върнах се. Да. В новата ни къща дете е още в строеж. Дето ме мързи да я довърша. Защо имам пиля на главата? Така. И изчакайте малко. И върнах се, намерих храна, разбира се. Да, разведохме ви вече. Чакайте малко, искам да видя дали има Warp Food. Warp Food. Ами няма. Та вижте нашия бикън. Не знам как го направихме така. Аз го направих. Да. Знам, обаче няма да ви разкрия тайната. Да им разкрия ли тайната? Не, няма. Ама това вижда с тако. Добре. Ти на коя версия си? На 1.8. 8. Но на 1.9 не се вижда. Да. Тук има с такова просто, нали на 1.9 се прави и не се вижда нищо. Да. Не знам, мисля, че ви разведохме. И не знам какво ще правим вече. Дори мисля това да не... Да почвам... Тук да почна ли поредица? Епизод 2, 3. Или да е само един епизод. Да, 2-3 епизода ще направим. Добре, тази поредица няма да е много дълга. Понеже ние доста сме се развили без вас, за жалост, но... Така е. Може да има скоро и поредица в Magic Survival, в геймплей и в Hypixel, но Hypixel и премиум серверите ще са по-малко, с като не си закупи играта. И да, общо взето това е. Компютъра ми не е най-силния. Но имам най-силен компютър, той е на лаптоп. Аз съм на лаптоп, лаптопа ми не е най-силния, ако на компютъра ми е много мощен. Ако съм на компютъра, може и да снимам на Battlefield 4 на 120 FPS, но до тогава сме така. Ама аз викам да свършваме този клип. Да. Идвай. Чакай, ела сега. Това е край. Аз бях рънтичките, с мен беше Съфъв от 2-бит Мъркън. Това беше за този клип. Епизод 1 на Ghost Survival. И до виждане.